седморката на Блек, седморката на Блек. Те са 7-8 души и почти никой от тях не пуши. Притежават власти гуши, контактуват и общуват с руши. Седморката на Блек, седморката на Блек, седморката на Блек, седморката на Блек. Те владеят телепортация, те са също могъща нация. Те се стремят да реализират робот, който да им сготви един хубав компот. Седморката на Блек, седморката на Блек, седморката на Блек, седморката на Блек. Ежедневно се борят срещу злото и на практика защитават доброто. То е станало тяхното мото, че разтества списание ото. Седморката на Блек, седморката на Блек, седморката на Блек, седморката на Блек. Те притежават космичен кораб, който е на цвят зелено мораб. Те са борят срещу земната гравитация и де факто го правят с финес и грация. Седморката на Блек, седморката на Блек, седморката на Блек, седморката на Блек. Хей! Безмъшкър! Хайде! Можем в космоса да литнем! Технологиите го позволяват! Хайде, чалгара! Правят зловещи мотори, те притежават телепортационни гривни, а на газа им никнат много бивни. Седморката на Блек, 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 седморката на Блек.